Днес в нашия инфоблог за отглеждане на детето знаете ли ще ви представим най-новите модели детски трикулки. Today in Out Baby Care Info blog, did you know, we're gonna present you the latest models of children's tricycles. Подходяща за деца над 1 година, сгъваема конструкция, отстраняващ се сенник, 360 градуса въртяща се седалка, регулируема облегалка. Suitable for children over 1 year old, foldable frame, removable canopy, 360-degree rotating seat, adjustable backrest. 5-точков предпазен колан, свалящ се предпазен борд, допълнителни кошчета за багаж отпред и отзад, спирачки на задните колела. Цената е топ, качеството е изпитано. 5-point safety belt, removable safety board, additional luggage baskets front and rear wheel brakes. The price is top, the quality is tested.